Изолацията от стъклена вата Урса е пресована в ролки, така че при складиране и транспорт заема по-малко пространство, отколкото след развиването им. Преди монтажа на металната конструкция залепваме върху подовия и стенния профил уплътнителна лента, която предотвратява разпространението на звука по конструкцията. От едната страна поставяме гипсокартонените плочи. Продуктът Урса е пригоден за размерите на типовите системи за сух монтаж. Широчината на ролката от 600 и 625 мм е негово голямо предимство. Между двата профила стъклената вата може да бъде поставена еднослойно. По този начин избягваме евентуални допълнителни грешки. Много важно е точно да запълним пространството между профилите и правилно да изпълним специфичните детайли. Изолацията осигурява нужната устойчивост, така че през годините не се сляга. Накрая затваряме преградната стена с гипсокартонени плочи. С вграждането на леки преградни стени за сух монтаж ще постигнете високо ниво на звукоизолация, противопожарна защита и топлоизолация. Вграждането на изолация Урса е бързо и лесно изпълнимо, а всички продукти са съвместими с околната среда и са безопасни за здравето. Убедени сме, че с изолацията Урса ще се чувствате комфортно във вашия дом.